Само да го сменя това. Така ще направя. Така. Добре, да видим къде е началото. Така. Значи, предлагам тази задача, която основно тормози почти всички. Буквално и ме изтормози. Аз съм я правил 10 дена първия път, когато я правих. Това е тази задача, Snow White. Според мен е много хардкор. Даже самата задача не е хардкор като идея, по-скоро е и разбиране. Хардкор е при има едно сортиране в края. Но сега стъпка по стъпка ще я направим. Ще го направим. Чувате ли ме всъщност? От време на време, като натискам, си заглушавам си микрофона чат-пад. Ти поне знаеш, че може да ми казваш, ако чуеш, че се е заглушил. Така, в децата за покрай меню звуча. Да мога да се включа в дискусията, с удоволствие ще гледам и слушам. Но то може и да пишеш, не е само до гледане и слушане. Между сега виждам последните коментари, тук водих. Тамер ми помагаше за някакви работи. Да, never mind. Я да видим сега, пак да се върнем на задачката. Да, тук става дума за някакви джуджета, поне това, което си спомням, защото не съм направил наистина скоро. Да видим, you're receiving several input lines, which containing data about each dwarf in the following format. Значи първо ще получаваме ето това нещо. За него ще трябва да си направим отделен начин на присвояване в даден речник. The dwarf name and dwarf and hardcore and string. The dwarf basics is an integer. You must store the data about the dwarfs in your program. There are several rules. If two dwarfs are the same name but different cores, they should be considered the different dwarfs. Така, ако имаме такива джуджета, които да са с еднакви имена, но с различни цветове на шапката, ги приемаме като различни. Единствените еднакви са, ако имаме еднакви имена с еднакви цветове и тогава store that one with the higher physics. Добре. Physics ако са рано и запазваме waiting. Come on, once upon a time. Така. Добре. Нови хора ли се показаха на хоризонта? Стефи. Стефи, добър вечер. Добра, бе. Стефи, ти реши ли тази задачка? Още си ми е на 70% от 100. Айде да видим дали ще успея и аз да я докарам или ще се излагам тук на записа. Така. Така. Добре, дайте, аз ще копирам едно такова, понеже така. Това, което пак да го отворя. Това, което видях е, че е хубаво сорта да започва от цвета на шапката, hat color, и в него да има още един несет речник, който да съдържа името и физиката на джуджето, което е в този определен цвят на шапката. Защото те принципно са дадени, в повечето задачки ги караме подред, така ги дават. Нали? Примерно това ти остава като кей в първият, тук това ти става нестет, обаче в този случай това, което виждаме, че е основополагащи цвета на шапката. Ако имаме един и същи цвят, ако имат едни и същи имена, но различни цветове на шапката, те се възприемат като различни джуджета. Това означава, че цвета на шапката ще бъде водещ. Така, само пак да погледна. Тук някакъв лайвцикъл ми се върти, че беше once upon a time, цъка, така. Добре. Тук да го маркирам, да не ми гърми през цялото време. Добре. Тогава нещо изчезна, май. Помни се? Сега да. Извинявам се, така прехвърлям и забравям, обаче на два монитора съм привикнал и сега на един монитор ми е малко по-хардкор,
core, when receiving. Това накрая ще го гледаме какво беше с when receiving. Така. Send core, де факто ще върви. Добре. Ами това, което знам, че искаме от предните пъти да правим е, когато тези инпути ги въвеждаме и имаме wild цикъл, първият инпут винаги да върви отвънка. Така че information, така ще го направя, input, имаме wild information, различно равно на once. Така. Само да не го забравя, че редовно ми гърми програмата заради нещо подобно. Трябва да името ни е първо водещо, след това е цвета на шапката и след това в integer ни е, какво беше това? Някакъв power ли беше? Physics. Добре. Ще направим един сплит тогава. Name. Чувам ли се? Чуваш се, да. Добре. Information и по място точка място. Това нещо не го хареса. Да не го напиша грешно. Да, добре. От време на време прави някакви такива тъпоти, никой да не ми се сърди предварително. И сега трябва да си направим логиката, която да пълни този речник. Принципно смятам, че е по-удобно, ако изкараме в функция. Така че ще направя следното нещо. Равно на функция да си направим. Примерно def примерно нещо е такова и ще приема един current да не към това къп постоянно. След това ще имаме name at physics и ще го напишем да не е абсолютно еднакво. Ще се фулфилнем в нашия dict. До сегашното каквото сме въвеждали, името, color of hat и physics. Я пак да видим каква мога логика сега на това нещо, да не объркам. Така. Казахме, че първата стойност като key ще не бъде цвета на шапката, а тук имаме if it was the same name but different color, different and you should store them both. Добре. Това, което ни казва е, ако имаме от първата логика, ако имаме един и същи цвят на шапката, едно и също джудже като име, но с различен цвят на шапката, то се приема като различно джудже един вид. Защото основополагаща му е шапката, което какво означава, че първо ще проверяваме дали cat not our dict. Ще си направим нещо от този сорт dict cat равен на neset речник. Направихме до тук. До тук си вкарахме един key, който ще бъде нашия цвят на шапката. Може би това трябваше да е color. Така ще е по-ясно. Да погледна. Я дай малко зум на кода, мисъл на контрол и така, да. Супер. Първата стъпка е да си проверим дали цветът на шапката ни съществува в нашия речник. Ако го няма, де-факто ще си създадем несет речник. В следващия случай, който ще проверяваме, понеже ще проверяваме дали това име съществува в шапката, следващата стъпка, когато вече знаем, че сме си създали цвета на шапката, той вече го има вътре. Ако го е нямало. Ако пък го има, няма да го създаде и ние така или иначе ще знаем, че този key съществува в нашия речник. И следващата стъпка, която ще е за нас, е да проверим if name in or
dict power. Сега вече ще почнем да итерираме. Единствено сега е хубаво да направя нещо много важно, понеже Иван Шопов го наблегна няколко пъти. Аз не съм свикнал да го правя, но сега ще го правя, за да си личи, че е речник. И той е напълно прав. Той обясни, че е хубаво да пишем в двата случая това, което направих и без кея, и с кея ще работи по един и същи начин, ще обходи кейовете, ще провери дали цветът на шапката съществува в Our Dict като кей и ако не съществува, ще го създаде, а ако съществува, вече ще продължи нататък по самата функция, която работи стъпка по стъпка. Но каза, че е много важно да го пишем и в момента се старая да променя тая много грешна моя практика, понеже е напълно прав. Ако имам примерно 5 файла, тук примерно Dictionaries, има друг файл, който е с листове, вътре пак има речници. Ако не пишем подобно нещо и примерно сме на ред 700, как ще се ориентираме какво е това, по което итерираме? Много сложно става и проверката и наистина напълно прав и от тук нататък вече и аз ще се старая по този начин да го пиша. Да, това беше малко off topic. Сега, след като if not in така. Ето на key май трябва да сложиш там, не е ли keys? Да, if not in case така трябва да е правилният начин, доколкото си мисля. Ако не е там, то тогава ще бъде най-лесният за нас вариант. Да, ще гледам да не го забравя това, между другото. Добра вметка от тези. Power. Което между другото може да си реша проблема още тук и да разкарам този Power, а да го оправя още ето тук. Да, иначе чак голямо въртене да правя. Това, което направихме, е, че проверихме, ако името го няма, ми вкарай Power вътре в него и вече така стъпка по стъпка ще добавям различни имена в цветът на шапката, който вече знаем, че така или иначе има. Но ако го има, става по-интересно. Ако името вече го има, то ние ще направим следната проверка. Our dict. Не, трябва да направя проверка, естествено. If or само да... Чувам ли сега? Сега да. Само да проверя какво беше пак условието. Ако го има, name, colors, така, store, the one with the higher physics. Добре. Ако го има, то тогава ще направим следното нещо. Ако сегашният ни, тук така всъщност това, което правим, така ще го напиша за... секунда. Не. Добре. Тук ще го напиша на долния ред, да стане малко по-ясно. Представяме си, че имаме речник с цвят blue, което трябва да е стринг, но сега да не го пиша джудже, понеже аз съм 1,20 м, ще напиша Сашо. Не съм 1,20 м, 1,70 м, то пак е джудже. И примерно срещу него седи 100. В момента в този речник имаме ето това нещо. Power обаче, който ни е даден примерно, тук ни е даден Power, който е със стойност 120. И този ред тук всъщност представлява това нещо. Ние му казваме, искам на този цвят, понеже ни съвпада и цвета, съвпада ни името, дали на Сашо вече нова сила, вече съм джудже с малко повече сила. Тук трябва да направя проверка. Ако моята на досегашна сила е по-малка от тази, която сега е дошла, то тогава заменим силата с новата, за да стана по-силен. С това нещо мисля, че си подреждаме целия речник. Ако всъщност else, нали, де-факто има го името, обаче е по-голямо или равно до сегашната ми сила, то няма да има никаква проверка. И сега това, което трябва да направим, return our dict. Мисля, че с това нещо решихме първия проблем от задачата, именно да подредим нашия речник цялостно. Пак да погледна само още веднъж.
Цъка, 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 така, така, така. Ако дойде once upon a time, ще го скъне чадърите и така. Ами дайте да проверим тогава. Айде да направим една бърза проверка. Принт, дали ще ми даде да го принтна и да не ми даде да го принтна. Само ще го дебъгна тогава. Да видим. Така. Го разкараме това нещо от тук. Да видим в нашия речник какво се случва. Тук ще направим да проверява, да видим какво се случва тук и ще го направим и така. Бърз дебъг. Що ми гръмна PyCharm? Нещо не направих като хората. Да. Се сетих, тук не трябва да има на този речник нищо. Втори път не гърми. Хай не през контрол. Що ме гърми тук? Пак да погледнем. Чакай само секунда да направя. Formation. Защо ме гърми? Добре. Трети опит. Защо ми гърми по този начин? Някакви идеи? Да, разбрах, що ме гърми, защото хора и вие не гледате като мен. Заспала работа, седим на мейн. Нали? Като е на мейн, не мога да дебъгнем. Трябва да седим на Snow White. Така е. След бачкане, извинявам се за което. Добре, пак ме гръмна. Тук защо? Information output. Защото може би не влиза в този вариант. Да направим така. Ще гръмне ли? Не, добре. Вече можем да направим проверка. Извинявам се за забавянето. Така, това, което правим, ред го няма. Да направим така по-широкичко. Ред го няма. Връщане речника. Вече имаме запълнен в първия случай. Ред и Петър. Той е друженце. И да проверим втория случай Теодор. Ще се качи Теодор Блу. Да видим. Блу Теодор 1000. Третия случай Green. Да видим какво ще се случи тук. Проверява Green го няма пак. Върнахме си и Green е вече вътре. Така, Green, какво стана с Симеон Yellow? Тук па няма нищо повтарящо се, да видим нещо по-сложничко. Така. Да видим, това трябва да е и вече once upon a time и да приключим курса. Защо? Какво се случи тук? Добре. Това мисля, че беше. Чакай само да прекараме другия, който мисля, че беше повтарящ се, за да проверя, да не почнем да го чупи от сега. Ето го тук има някакви редове, да се повтарят. Така, да го дебъгнем още веднъж този. Да видим дали всичко се минава като хората. Така, първо имаме ред. Махнем това като хората, да увеличим малко. Имаме ред, power и гръми. Така, градиентито гръми в ред влиза. Следващата стъпка ни е ред, гръми, само че му е 5000. Предния гръми беше, този път е 10 000. Я да видим сега какво ще стане. Кой ще вземе като стойности? Го прибра. Гръми 10 000. Добре, би трябвало да си работи като хората. Така, следваме на по-интересната част. Чайте да го спрем това. Така, дайте да видим кода. Какво пише сега тук? Я да видим. Тук е when you receive the command once upon a time, you must order the dwarfs by physics, descending order, and by total count of dwarfs. Дай малко зуми на условията обаче. Добре. Така, как е? Окей ли? Супер. Да. Така, and then. Така, първо имаме Dwarfs Physics in Descending Order. Така, и след това имаме Total Count of Dwarfs.
това Total Count of Tours трябва да е от шапката, нали така? With the same hat color. Аха. In the descending order. Добре. Чайте сега да помислим. Значи имаме, трябва да го подредим по силата и да го подредим по джуджетата в една шапка. Обаче, какво значи physics in descending order? Първо трябва да ти е по физиката на кое? Положение, че след това имаш same color, same hat color. Така. И по джуджетата. Ами да. Ще направим. Добре. Това, което ми хрумва на първо четене, понеже само пак да върна, искам да погледна още веднъж. Значи имаме, първо трябва да го подредим по силата и след това по шапката, която е с най-много. Добре. Сега, тук според мен трябва да направим едно разпакетиране. В този момент ние притежаваме следното нещо. Така, само да го направя един. Така. Притежаваме цвета на шапката, примерно черно-бял. Така, черно-бял. И имаме, примерно, Сашо Джудже 1 с 1000, Сашо по-ниския с 2000 и имаме след това Blue, примерно с Сашо, понеже може да се повторят имената. Айде да не е Сашо, Алекс ще бъде. Алекс с 2000. Така. Другото нещо, по което трябва да подредим финалния ни резултат е по... Дайте да го направим да е с 3000 тук. Първото нещо, по което трябва да ни излиза финалния резултат е по силата на джуджето. Какво означава това? Така гледайки нещата, първото нещо, което трябва да ни излезе е Алекс. Това джудже тук, с което има 3000 сила. Защото това е нещо, по което подрежда първо. Пак да погледна само. Master by Physics. Да. В намаляващия. Значи, първо от най-голямото, пък после, ако евентуално имаме равен брой, примерно тук беше, Алекс беше с 2000, щяхме да гледаме коя шапка има повече. Това, което обаче ние не можем да направим в момента, не, даже казал, ако някой иска да се включи, да даде някакви идеи как да бъде направено, аз после ще ви кажа как го бях измислил, за да го дебатираме. Някой сеща ли се как може да ги подредим нещата, за да могат да вървят, защото иначе как да подредим джуджетата? Първо да го проверяваме по физика, то е ясно, че някаква ламда ще завъртим по пътя, но как да проверяваме първо по физика джуджето, за да дойде първото джудже с най-голяма физика, а пък ако евентуално физиката му е равна, ако тук е примерно 2000 с Сашо П, Сашо 2, тук ще го напиша, Сашо 2 имат еднаква физика, как да вземе Сашо да бъде първо, а не Алекс, при положение, че трябва да намерим броя на джуджетата. Някой има ли някаква идея? Идеи? Аз го бях написал и в един от чатовете. Сортиране не става ли нещо или бе да знам? То със сигурност се сортиране, ама как да сортираме по подобен начин на речника, че първо да ни вади най-високата стойност на джудженството, което е с най-висока физика, и след това ако евентуално пък е равно, да провери в коя от чапките има, в която и двете джуджета участват с най-голяма физика, в коя от чапките, в които участват двете джуджета с най-голяма физика, има по-голям брой, по-малък брой такива присъстващи джуджета, за да вземе тях. Някакви идеи? Аз го бях написал един път, ще го споделя, после пак ще питам за идеи. По-хубаво да направим някакъв брейнсторминг, отколкото само да го пусна като готово решение. Принципно, това, което бях написал и на колегите и в Messenger, по-лесен е, сортирането става по-лесно, когато е в лист. Ако имаме един лист, по който да сортираме, в него много по-лесно могат да се подредят нещата.
И това, което бях дал като идея, е да си направим един лист, нещо в този дух, примерно име, на което да отговаря имената на джуджето. Всяко едно джудже. След това, примерно, power, силата на всяко едно джудже, на която тук ще е 19-26. След това чапката, цветът чапката, която участва, cat color, което ще бъде, какво ще бъде, примерно, black. Нещо изчезна, май. Чувам ли се? Да, сега да. Да. Въпросът е, че това нещо, този лист ще събира различни речници и чрез тези речници ние на всяко едно джудже ще му добавяме отделен речник. Де факто ще разтворим, ще направим един for цикъл, в който ще добавим във всеки един лист всяко едно джудже с всичките му детайли и след това ще почнем да приоритизираме. Въпросът е обаче, че все още не може да направим така, че да сортираме да добавим някаква стойност, която да съдържа колко във всеки един цвят колко джуджета е имало. Някой хрумва ли му как може да стане това нещо? Идеи? Добре. Аз ще го пусна като идея. За да се добави на всяко едно джудже, всъщност виждаме, че Сашо има подразбиране, той си участва в един от речници, в който е черно и бяло като цвят. И този речник всъщност притежава по-малък речник, не сет речник вътре в него, който има две джуджета в него. За да го направим, най-лесният вариант е, след като почнем да въртим for цикъла, да създадем нещо от този сорт. Number dwarfs. И в него да направим един лен на този тук подпечник, който ще въртим. Лен nested. Умишлено го оставам така, за да може да придобие някакъв смисъл. Всяко едно нещо, което ще вкарваме вътре, първо ще добавяме отделни стойности за него. Примерно, както съм написал тук, name Сашо, първото джудженце ще бъде Сашо, което ще вкараме. То тук, както виждаме, няма този сила, която съм добавил, но неговата сила ще бъде 1926. Той ще идва от цвета на шапката Black and White. Белоко Пловдив, кажи, да. Точно така. И ще притежава и в този несетричен, който той участва, също ще има участие на общо две джуджета. Това е единствения начин, който аз лично съм успял след борба от 10 дена да измисля, за да се случи по този начин. Като даже съм подпитвал, давали са ми някаква помощ, не е нещо очудващо се. Първия път, като я правих, адски много съм си блъскал главата, докато стигна до това, до тази идея. И пак казваме, била с помощ. Те също други колеги ми даваха някакви насоки от по-напреднали курсове. Това е единствения начин, по който ние ще можем да приоритизираме в ето тази стойност по descending color. Ето ги. Of dwarfs with the same hat color in descending colors. Това означава, че ние трябва да почнем там, където има най-много джудженца. Ами да видим как да го направим това нещо тогава. Ще го оставя да си личи. Според мен е ценно като информация да се видя как е подредено. Прямо тук отдолу да седи. Цак. И сега знаем, че сме си напълнили речника Dwarfs Details. Сега обаче трябва да направим друг речник, друг лист, който да притежава речници в него. Аз ще го напиша по този начин. Не сортът, скоро. Dwarfs. Не, така е лист. List of Dwarfs. List of Dwarfs, примерно, нещо в този сорт, да може да бъде четимо.
И ще извъртя един цикъл, за да почна да подреждам това, което си коментирахме. Така, сега, нека да помисля обаче как да го подреда, за да може да стане като хората. Първото нещо, което трябва да направя, е да си направя да стартирам един форцикъл. Дали да го правя във функция този форцикъл или да не го правя във функция. Какво ще кажете? Искате ли във функция да го изнеса? Идеи? Добре, няма да го изнасям във функция for. Примерно, първото ни е name, другото ни е dwarfs list in как беше? Dwarfs details items. Нали така? Сега, това, което направихме е да изкараме името на... не, то е color, не е dwarfs. Така. Първо ни е color head. Добре. Color head. Така, чувам ли се? Чува се, да. Head color. И сега ще въртим още едно нещо, което ще направим. Ето последния начин. Ние всъщност имаме имената и помнихме имената. Вътре в този лист имаме името и power. Name. Така. Name. Physics. Current. Добре, тук. Това ще power е. Направим in dwarf list items. Така. Горе-долу става ли ясно защо го правим това? Тук разпакетираме това, което имаме тук като информация. Тук вътре имаме информацията събрана, която показахме. Тук ще бъде нещо от този сорт, това зависи какви данни са ни дали и тук ще го разпакетираме. И сега следното нещо, което ще направим е това. Ще си създадем този лист, в него ще апенднем едно dictionary, което ще изглежда нещо от този сорт. Чакайте да помисля как да го форматирам. Ще бъде ето така. Първо ще е name. Направо ще почна както съм си го написал. Срещу name ще седи името, което е тук така. Значи пишам му name, давам му името. Следващото нещо, което ще направя е physics. Така, и ще му сложа power, който има. След това ще бъде head. Ще бъде head core. И накрая това, което ще направя е добре, number, нещо по-кратичко да бъде. Примерно dwarf number. Ето така да мога като го търся да го пиша по по-лесен начин. И това ще бъде len от dwarf list. Така. Всяко едно наше джудже, за което въртим, ще получава ето този речник вътре. Иначе казано, това нещо, което го виждаме, ще бъде натъпкано за всяко едно джудже в един лист. За да може после сортирането, което ще направим, да бъде по по-лесен начин. Сега, искате ли да го дебъгнем това? Какво ще кажете? Един дебъг да му фърлим, да му метнем тук така и направо е така ще направя. И ще почна да какво съм копирал? Би трябвало да съм копирал някаква информация тук на CapSpad, която да ми е нужна. Ето с гръми, че е по-късичък. Много хубаво, що гръмна с 39 грешки. Полусрахме. Да, видях, полусрахме. Въобще не трябваше тук да го натискаме и да го слагаме това нещо тук. Ако искаш, дай минимайз горе на проектите, малко да се разтегли това. Да. После го оправям половин час, човече, и ще му направя така. Айде, един кофта сега. Сега, първо да погледнем нашият
лист, който е имаме една червена шапка, едно гръми тук, което е с 1000, едно блу, което е с 1000. Ето тук ще ни е нужен варианта, който е с това, ако имаме еднакви, да вземе от там, където има повече джуджета. Де факто ще ни трябва това джудже да бъде първо преди това, въпреки че имате еднаква сила. И сега, нека да видим листа как се пълни. Айде да пълним листа. Тук. Нейм гръми, физик 10 000, цвят на шапката червен. Даже този цвят на шапката изобщо не знам дали ни е нужен. Така само да погледна. Нужен ли ни е изобщо да го добавяме? Same head core. Counter doors with the same head core. And then не е нужен, ама ще го оставя. Да не го развалям сега половин час. Имаме тук едно джудже в първата и тук какво се случва с втория. Ето го. Второто джудженце, което добавяме, второто гръми е отречник, в който има две джуджета. Цък. Добре. Как да се натъпчем листа като хората, въпреки че, дайте пак да го натисна, че много избързах вече, трябваше, като беше натъпкан листа да не бързам. Така. Ето. Тук вече е пълен целият лист. Първото ни джудженци гръми е пълно с 10 000, идва от чапка, която е червена, с едно джудже в нея. Второто гръми идва от, пак е с физика 10 000, от чапка обаче, която е синя, затова са еднакви, затова са различни, ги водят различни джуджета. И има джуджета, които са две на броя вътре в тази шапка. По същия начин и джудженцето, което е хепи, има физика 10 000, само че защо има физика 10 000? Това джудженце нямаше ли друга физика? Нещо пак съм people. Не, 10 000 си има физика. Ами добре, значи всичко е точно. И си е в шапка номер 2. Добре, нека да го разкарам това нещо. Стопирам дебъга и почвам да мисля какво трябва да се случи сега. Сега идва вече най-заплетената част, която на мене също ми отне доста време, докато я правих. Трябва да направя един сортиран резултат, в който първо да ми бъде силата, а след това да ми бъде по това колко джуджета представляват в даден списък. Това, което ми идва на акъла, трябва да се направи една моментна ламда, която да изглежда нещо от този сорт. Тук ще ми е ламда с X, примерно. И само секунда да проверя какво беше името. Така по descending order, значи трябва да бъде с обратен ревърс. Добре. Значи трябва да бъде нещо от този сорт на X Physics. Следващо, извинявам се, обаче наистина не мога да запомня условието. Някакъв кретен по го чета. Same hardcore, така. Doors same hardcore по descending orders. Same hardcore по descending orders. Same hardcore. Добре. Следващото нещо, което трябва да му направим е пак с намаляващ. Идете ли с descending? Да, иде с descending. Пак с намаляващ. От шапката, която има от шапката, която има най-много джуджета, към шапката, която има най-малко джуджета. Значи нашата ламда трябва да представлява нещо в този дух, когато почнем да сортираме и да вадим принта. Това е много... това е основното, което поне на мен лично много време ме отне да го разбера, да схвана защо трябва да бъде по този начин и защо трябва да се подреди по лист. Принципно манипулацията в лист, поне според мен, може да не съм прав, може би Иван и Марио могат да дадат по-добри оценки, но според мен манипулацията в лист случва, за сортирането специално се случва 3 пъти по-лесно, отколкото се случва манипулацията за речник. Ако е обикновен речник, който изглежда така, всичко е окей. Обаче ако е несет речник, положението ескалира много сериозно. И да, на мен лично ми е много трудно да го направя. Така, нека да погледна само какъв принт трябваше да вадим. Трябва да вадим head color.
Name and physics output should be had така. Добре. Цъка. Да го копираме това нещо. Сигурно. Така. Сега ще почна да обхождам самият речник, който ще представлява нещо от този сорт for item in sorted. List yours. И тук ще имаме една k лambda и тук ще имаме един хикс. Вече това нещо може да си го копирам изцяло. Това лambda всъщност може да направим на отделна функция, но доколкото знам и самия Python го чете като грешка един вид поддава, което означава, че не е много любимо и на Python да изглежда по този начин. И това, което направо ще си направя, е да ги... не това. Къде беше? Бях го копирал някъде. Да ги кликирам на нов ред, като head color. Трябва всъщност да ми бъде всъщност трябва от айтема. Да, значи хубаво, че не махнах head color, тук ще го ползвам с head. Ето, това няма да ми стане така, обаче трябва да е с другите скобички. Вчера Марио обясняваше, Сашо слушал ли си? Item, name и тук трябва да ми е item piece. Така. Какво не му харесва тук? Нещо не му харесва. Това. Нещо, що ми липсва една скобичка някъде. Мога да погледна. Тук що има скоба? Color name. Да ви писам резултатите на това нещо. Това животно ядери. Така, това гръми да го копираме. Ще подкараме така да го видим него. Така. Всъщност, добре. Мисля, че това е нещо, което ни трябва. Чакайте да погледна пак. Извинявам се, двете пъти едно и също нещо. Що не ми дава да го подкарам? Не съм го натиснал. What the heck? Копира грешно, трябваше инпута да вземеш. Да, прав. Абсолютно си прав. Обаче аз инпут го имам. Само да видя къде е той. Ето, това трябва да е. Нали така? Блуграми. Това ли му са резултатите? Я го копирам, я погледнем. Блуграми. Цък. Май изглежда като да работи. Как ви се струва на вас? Да пуснем другия. Да го хванем и да го пуснем. Цък. Да видим какво се случва тук, като го пуснем. Пак не са. PDF са просто пократителни. Отвратят тия PDF-и, да. Това е. Излезе 4500, цъка. Подредихме ли го това като хората? Добре. И на мен лично ми изглежда окей. Да го плокнем в всички глупости. Успяхме ли да усерем нещо? Не е тук. Тук трябва да е. Не е това. Изобщо не сме на правилното място. Четвърта, да. Тук може би. Аз съм чупил някакви работи преди това, докато се случат. Стана. Да. Основният показател, който лично мен много ме затрудняваше, са ето тези 5 реда. Искате ли да го пусна това като пейсбин? Може, да. Какво ще кажете, сега ще го пусна като един пейсбин в чата? Що не ползваш точка get? Точка get метода. Що не ползваш? Не те чух, извиня, кой е точка get метод? Точка get наречника вместо функцията details. Да ги вземаш с точка много още чувам, не знам другите да те чувам по-добре. Пиши, ако искаш в чата, да, по-добре. Да, я напиши. Имаш пред това нещо ли? Имам много лесен отговор, защото не съм го ползвал.
По-лесен отговор от този нямам. Имаш преди да взимам всяка стойност от речника с get, предполагам, и да си я подреждам, което също не е лош вариант. И някъде съм го гледал да се прави, но не съм го правил. Ако ми изчакаш да метна едно око, как се пеше, ще видя дали по този начин няма да може да стане. Python. Много white се казва, ако те бъркам задачата. Просто ще пусна отделно. И сега ще си чекна това, което ти ми казваш. И като всеки може да види, че аз наистина го правя по това начин, чеквам тук. Може би е нещо от този сорт. Dictionary. Може би е нещо такова. Python Dictionary Get. Да видим какво казва колегата. Marks Get. Да. Ако говориш за финалните резултати, да, могат да бъдат направени така. Смисъл, нищо не ми коста да го заменя. Визираш, че де-факто ето тук така най-вероятно мога да го гетвам. Да, мога да... Разбрахте. Искаш да кажеш примерно item, само че item.get и името ми е name, примерно. Нещо такова искаш да кажеш. Не. Ами? Отгоре, когато пълниш dwarf details, имаш функция dict details. Къде? Тази функция. Да, това може да го махнеш и да направиш точно само get метод, той да ги взима в два реда всичките неща, без да правиш в проверки. Ама на мен и в проверките са ми нужни, за да проверя дали силата ми е по-голяма на даденото джудже. Дали, ама че трябва само една проверка. Да, имаш тая първа проверка не ми трябва с get метода. Да, съгласен съм, но тази проверка нямам как да мина просто. Тя си е задължителна. В смисъл, поне на мен с get не ми идва на къл, как мога по друг начин да го направя, само да погледна дали ще ми хрумне нещо. Окей, value. Някаква музика тръгна обаче. Не знам откъде, да. Наистина не ми хрумва по какъв друг начин може да мине. Ако, освен, то get, само с това мога да го запълня. Добре? Пардон, може да ми отвориш Pastebin да видиш. Ти си го направила с get ли? Да. Тя секунда. Цъка. Така. Да, хитро. Хитро е Стефи това е много хитро даже. Тук си му направила макса на физиката, която има от джудже, толкова има еднакво джудже и си го добавила, доколкото аз разбирам. А това set default. Това защо е така? Да, чувам те, не знам дали съм силно, само че се тръгна. Не, добре. Да, повикваш малко, ама аз съм свикнал от предните пъти, не се пресеняй. Тук set default. Set default го има като метод за създаване на речници. Това е един вид да създадеш празен стринг или празна променлива или... Според си тук не се речник се създава празен, обаче ако хета го има, ще ти създаде ли пак? Не. Се въртиш, няма да създадеш. С set default създаваш речник. С ключа му и стойността. Key value pair. А този каунтър тук къде си го имплементирала, че не го виждам? Той е надолу вече. Там това може да не го гледаш. В смисъл, това е вече много сложно. ChatGPT ми помогна там в... Това е нещо като каунтър, дето го вкарвам, импортвам. Той може да брои в tuple, да брои даден повтарящ се елемент. Майкото те е завъртял това ChatGPT, наистина. Не, нищо сложно. Да, аз затова ти казвам, не го гледай каунтъра. Тук си извадила всъщност големята на
джуджетата, броя на джуджетата в отделните... Броят на джуджетата с еднакви шапки. Да. Еднакъв цвят на шапките. Разбрах. Първо си създавам речника, на база обаче на шапки, не на имена на... Да, както аз го направих с шапките първо. Да, после използвах твоята подсказка да ги редя в речник. В лист искаш да кажеш? Пардон, в лист, да. Само, че аз не ги редих речник в лист, ами ги наредих тюпъл в лист. Той с тюпъл може би... не може да стане с тюпъл, поне според мен. Ето това ти е решение. Това тук е решение, така ли? Да, 100 даде. Видях си грешката в момента, в който ти сортира преди малко. Аз съм ги сортирала първо по... Преди ги бях сортирала първо по цвят, по брой цвят шапки, а след това ги бях сортирала по имена и си обърнах само сортирането и стана всичко на 6. Да. А тук обаче мисля, че варианта, който аз съм изучил, защото аз пак казвам, аз първия път, като го правих, също не можех да го направя много време. И ми беше, в смисъл, бяха ме потвърлили първо с лист, после ми казаха, що не си го именуваш, може да си виж тая ламда и така нататък. Докато стигна след 8-я ден да намеря вариант, момчетата, които ми подсказаха за това нещо, всъщност ми казаха, че тук, ако имам нещо много сложно за правене, примерно имплементирам нещо подобно, което трябва да има такъв сорт. Защо не е хубаво да има 2 и 0, примерно, в такъв тип сложни сортиране? Защото когато имаш 5 елемента, не можеш да разбереш по кой конкретно елемент си подреждал. А когато е надписано по този начин, е много по-лесно и за говорите в някаква, примерно двамата работим, ти го правиш това нещо, на мен ще му отнеме доста време, ако е примерно някакъв от 300 реда, да успея да намеря какво си сортирала. Да, затова не го давам като пример, просто казах горе как речника може да си пълните с get и... Да. Аз това гето изобщо не съм го ползвал, да съм честен. Всичко, което съм правил с тия речници е... И Атанасов, той дето и води пък упражненията, една девойка го беше изнамерила и е много удобно. С get метода е много удобно да се тъпчат стойности, ако ги няма в речника, защото така не ти връща грешка с non. А ако ги има, какво се случва? Ако ги има, присвоява стойността, иначе само ти създава такава стойност с дефолтната, която си задал. Добре. Това ще си го запомня и ще се опитам да го ползвам. Не съм го ползвал изобщо, даже ето за това са много ценни всички тия разговори, защото сега казваш това get, сега ще го видя, ще разгледам даже това нещо, което е направено. Да, аз съм го ползвал изобщо, да. И за мен това е супер бонус за да ги гледам. И между другото, само ще кажа нещо, понеже Стеф и Иво знаят тук, че се занимавам с тия, само като кретен си блъскам главата в полупето. Защото си казваме, че нямат научаване и когато говорим повече, всеки казва нещо, което знае, е супер плюс. Тези тъндър функции, които са вътре в класовете, които сега показвам, честно ви казвам, в задачите робя по 3 часа, за да намеря коя функция ми е нужда, защото никога не съм ги чувал. Почвам, проверявам в интернет. Ето по същия начин, това get е за една минута сега ми каза, като го прочета 2-3 пъти, аз ще знам, че съществува, което е много важно, защото ако не знам, че съществува, ще почна да търся начин как се прави пак 3 часа. И да, това иска да кажа, че са много ползотворни тия разговори. Между другото, няма да имам време да правя следващата задача. Мислих 5-та да правя, обаче и я видях и е супер дълга за правене. До тук да спреме, няма проблеми. Но мисля, че тази е боса на 5-та задача. Мисля, че 5-та е по-лесна. Поне такъв спомен имам. Чак да погледна какво съм правил на 5-та задача. Картата е най-тегавата, да. Да, тук тези джудженца... Драконите са същите, ама по-лесни. Да, драконите ми изглеждаха на мен по-лесни. Поне такъв спомен имам, наистина. Щом съм запомнил тая, че съм видял сор с нея, предполагам, че е по-трудната от двете, говоря за Snow White.
И така. Ами, добре. Останава, колеги. Извинявам се, че не мога да направя втората. Мога, ако искате някой друг ден да направим тази Dragon Army.